Бе, Марти, къде са твоите подаръци, бе, тати? Къде идва от дядо Коледа? А? Защо реши, че е тая купчинка? Защото е по-голяма ли? Кое са те? Я да видим. Имам. Проповеди. Отваряй ги там. Какво е това, бе, тати? Нека. Да начи говори. Разказва приказки. Слушай. Сегашните книги няма нужда да ги четеш, те сами си. Тя ще ти чете, мам. Окей. Ти виж друго ти. Много хубава книжка. На мен. На тебе ли? На тебе, естествено. Always. Какво се прави това човече, мама? Не знам. Не разгледайте. Чакай, то тук е нарисувано, я виж. Какво ще го правиш? Гъсъл. Ще го рисуваш, да. Ще го оцветяваш? Какво се да го рисуваш? Това какво е? Snowman. Сноумен, снежен човек. Снежен човек, вика. Сноумен. Да, не ви надуя. Така, да се събудим Вики. Той се мие в момента. Той идва на... Така го утре. Вики! Той се мие. И дали идва от дядо Коледа тук, бе? Вики? Always това! А, Вики? Ще прожектираш филма? Голямата купчина е сигурно за който не е слушал, но за то да е слушал по-малката. Леко ще го скъсаш. Ти снимали му те? Хайде да ми падне. Чакай, това не го пи там, другото купчина гледайте. Окей, там ли? Там, да. О, не, това е измерно. Това ли си писала да го дава? Те това ли писала? Така, може да верам. О, аз не съм играл тази игра. Аз не съм стрелял. Ти не си стрелял. Ти не си стрелял, тати. О, да! Уи, мамо! Какво? Какво е това? Стреляне! За стреляне? И това е ме. О, Боже! Хубаво ли? Да. Хайде берем другото. Другите се на... Супер. Да, Какво другите... това е, Джон? Супер. Слушалки? Мамо, за идиотите. Сега има... А? За идиотите. Окей. Какво това е, Марти? Мама, съсках много ли? Ами... Бе, Тя да бъде нещо се обърнал според мен. не си много слушкал, ама... Ето. Ако пък беше слушкал, тогава какво ли щеше да е? Animal Planet? Oh, it's dinosaur. Динозавър, бе. Ти нали каза на дядо Коледа, че искаш Динозаври? динозавър? Ето е. Я донеси една. Ламя това. Че не може. Ето има...
Малка ли? Не, чакай. Малка ли, мамо? Какво трябва да ти? Не мога да го отворя. И с нокът не можеш ли го протоколиш? Айде, ела, Марти. Да. О, те са малки. Я? Как става, бе, Джо? Стават ли? Трябва да се аджасват. Чакай, трябва да го отвържим. Леко. О, Чакай, това какво Не, е? няма да стане без такова. Мамо, това какво е? Как е? Супер. Аха! Ти си на светното лего. Ето, виждаш как е захваното тук. Чакай, аз не знам. Кой бе свински опашки, само те се режат свинските опашки. Те ще ги отрежеш, ама и това тук да те захваното с тия... Това нещо какво Това е? дистанционно ли е някой? Да, дистанционно. Хайде пробваме. Чакай малко, тук трябва да го освободим. Айде, доволни ли сте? Да. Не. Що? Чакай да вземам бадари. О, бе. Ето бадари. Чакай. Мати. Той е на камера. Ще говорим с снимки. Окей. Ще сега се снимам. Айде. Стига толкова.